Колко пъти сте се чудили какво всъщност имат предвид работодателите, когато четете тяхната обява за работа? Сега ще ви дам полезна информация за ключовите думи в една обява, които трябва да търсите и които ви дават реална информация, както за компанията, така и за самата длъжност. Преди да решите да кандидатствате за която и да е обява, запознайте се добре с компанията. Тъй като е най-съща длъжност, да кажем офис менеджер, в една компания може да означава едно, в друга съвсем друго. Най-важното е сферата на дейност на компанията. Ако вие искате или имате опит в производствена компания, за вас би било много по-лесно да се включите в екипа на подобна компания, която работи в този бизнес сектор. След това наистина е самата длъжност. Какво включва тази длъжност, какво представлява? Ако нямате съответния опит на същата длъжност като наименование, това не означава, че не можете да се справите. Затова прочетете внимателно описанието на длъжността. Какви ще бъдат вашите задължения? Какви ще бъдат вашите отговорности? Много пъти за административните длъжности има много названия, но всъщност те обединяват едни и същи задължения. Така че без значение дали е офис менеджер или офис асистент или асистент на изпълнителния директор, може да става въпрос за една и съща дейност. След това много са важни изискванията. Вие може да бъдете много добър офис менеджер, но в българска компания. Ако тръгнете да кандидатствате в международна компания, в която работният език е английски, а вашето ниво на владеене не е много добро, изобщо не е подходящо да кандидатствате. Тези неща в 99% от случаите са описани в самата обява и внимателно прочитайте изискванията и преценявайте дали наистина отговаряте на тях. Защото вероятността да ви се обадят за интервю е много по-голяма, ако вие на 100% отговаряте на тяхните изисквания или поне на 99%. След това прочетете внимателно какво предлага позицията и компанията. Ако вие сте студент, който не може да си позволи пълен работен ден, отново е загуба на време за вас и за работодателя да кандидатствате за позиция, която изисква 8-часово работно време. Внимателно проверявайте дали има такава опция за плаващо работно време или дори къде е местоположението на офиса. Знам, че е важно за повечето от вас да е близо, да е на комуникативно място. Затова можете да търсите информация за компанията, да видите къде е офиса и да си прецените дали си заслужава. Но най-важна е вашата мотивация, защото ако наистина е позицията за вас, нищо ни друго няма да има значение.